Здравейте, мили приятели! Витамин Д от Балевски и Киров, българска фирма от Рявна. Ето тук се пише на стелажа, който са ми предоставили. Аз като едноличен търговец Ета Димитринка Благоева ви предлагам да си ползвате редовно по тези хранителни продукти, хранителни добавки, тъй като този витамин Д може да го поръчате на 0889893098 и да ви го изпратя, ако не сте от моето населено място, ако не сте от град Лом. Шипково масло с витамин D съдържа 100% българска шипка и той подпомага дихателната система и спомага за осигуряване на необходимия за организма витамин D. Ето, аз ви показвам, защото той има и други добавки. Една госпожа си е поръчала още от всичките по една. Приема се 2 капсули дневно, сутрин, обед и вечер по 2 капсули. Всъщност 3 пъти на ден по 2 капсули дневно. И шипковото масло, предназначението му е да подпомага дихателната система и спомага за осигуряване на необходимия за организма витамин D. Витамин D подпомага производството на над 200 антимикробни пептида, най-важният от които е колецистин, естествено срещащ се широко спектърен антибиотик. Витамин D помага на тялото да абсорбира калция и фосфора, подпомага на дихателната система, осигурява необходимия за организма витамин D, мощно антиоксидантно действие, богато съдържание на комплекса от полезни вещества, подсилва, активира имунните функции и защитава организма през есенно-зимния сезон, осигурява на организма незаменимите омега-3 и 6, омега-6 мастни киселини, допринася за ускоряването на метаболизма, подобрява физическата и умствената активност, подпомага и поддържа кожата, действа положително при психически разстройства, поддържа нормалното функциониране на организма като цяло, на умствената и физическата дейност, както и подпомага при умора и изтощение. Винаги може да ми се обадите и да поръчате. Затова, защото е много полезен този витамин D.